Казвам се Теодор Иванов, на 25 години съм от град Варна. Също така съм голям любител на музиката. Музиката е съществена част от дневната ми рутина. Да, даже е доста важна част. Всяка сутрин, когато се събудя, денят ми не може да тръгне без музика. По пътя за работа също слушам музика, по време на работа също слушам музика, особено когато съм напрегнат и трябва да разтоваря. Съответно, по пътя за вкъщи слушам музика, разбира се. Но в свободното си време също мога да кажа, музиката е важна част от живота. Музиката ми помага да изразя себе си в спорта. Когато спортувам, съм забелязал, че съм по-ефективен, докато слушам по-бърза музика, по-агресивна музика. Между сериите човек обича да се почива и за да не се продължи твърде много почивката, използвам понякога по този начин музиката, сменям към по-енергизиращо парче, за да даде повече енергия, да се довърша серията по-бързо, да не се отплесквам реално почиването. Също така, според мен, музиката главно служи за изразяване на артистите. Ако съм един артист, творчеството ми ще ме изразява. Това е логично. Според мен има достатъчно клубни музикални събития. Доста често са пълнени горе в клубите, нощно време, като според мен доста голям процент от тях са изпълнени с младежи. Виждам, че като концертни събития всъщност отново главната публика е младежи, макар и да не посещавам толкова често, всъщност даже доста рядко. Според мен в моя град има достатъчно клубни събития и през лятното време е достатъчно концертни събития. Да останалата част на годината по-скоро. Според мен концертните събития са доста достъпни от финансова гледна точка. Не се заплащат билети за участие, тъй като са има открито. Докато при клубните събития има входна такса. Не смятам, че е твърде висока тази входна такса. Според мен е достъпна. А що се отнася до това дали инвалид, например, ще му удобно да посети такова събитие, моето наблюдение поне за клубните събития не съм виждал често. Хора, които са с някакви увреждания там, но съм виждал, например, хора, които са с счупена ръка или счупен крак, с превързани са или с патерица и въпреки всичко са там и се наслаждават. Тоест има удобна среда за тях в клубните събития и това не има проблем да присъстват на такова, въпреки че е доста пълно. Според мен, да, достъпно е и за инвалиди. Музикалната индустрия в България, доколкото виждам, няма особено значение дали си мъж или жена, тъй като ако си артист и можеш да предадеш това, което ти идва отвътре в изкуството, което правиш, ще бъдеш оценен без значение от пола. Също така, що се отнася до заплащането, може би, общо популярно мнение, че в страната не е добре заплащането на артистите без значение от коя сфера си, освен в клубните заведения. Там се заплаща на хонорар и доколкото знам, артистите са доволни, когато правят участие в клубни заведения.